Здравейте, хора! Днеска с нас ни гостуват много специални хора. Те се наричат Иванчо и професор Сергайко. Добре, изчакайте 5 секунди, за да ги доведа. Здравейте, хора, аз съм Иванчо и ето го и моят професор Сергайко. Добре, днес той ще ми задава въпроси, а аз ще го отговарям. Добре, да започнем. Първи въпрос. Аз съм професор Сергайко. Знам всичко за всичко. Да видим дали вие знаете колко до мен. Ще избера тема. Вие ще трябва да намерите нещо, което пасва на темата. Изглежда ви лесно, а? Ще видим дали е така. Искате ли да знаете кой ще започне играта? Това е играчът с най-белите зъби. Той може да натисне главата ви, когато е готов. Мислех, че може да си ти. Добре. Кажи ми своя отговор и натисни главата ми. Обаче по-бързай, нямам цял ден. Давай. Вид птица. Тукан. Играча отляво. Мои ръце. Кайра. Следващият играч. Папагал. Врабче. Гарга. Врана. Чувствате се уверени, а? Добре, защото от сега нататък всички ще трябва да давате по два отговора, преди да натиснете главата ми. Да, всеки път. Играча отляво. Мои ръце. Вид птица. Врабче. Кайра. Кукумявка и сова. Бухъл и пингвин. Още. Край! Съжалявам, че те притискам, но не мога да си губя времето. Накараме да чакам твърде дълго. Затова си вземи 0. Хей, играчи! Забравих да ви кажа нещо. Ако някой отговор вече е казан или е грешен, просто натиснете главата ми 2 пъти, за да го оспорите. Искам да играем честно. Разбрахте ли? Добре, продължаваме. Ти, който си взе 0 сега, ти ще започнеш следващия кръг. Нещо, което можеш да намериш на дърво. Листо. Клон. Плод. Цвете. Запомнете, хора, защото има и такива дръвчета, които преди да се пуснали плода си, има и цвят. Побързай, нямам цял ден. Абе, аз казвам на тебе. Цвят. Не си съгласен? Няма да се меся. Обсъдете го и заедно решете кой греши. Натиснете глава, който греши, да си вземе 0. Работа, която се осъществява на открито. Чистене. Строене. Шофиране. Градинарството. Край, като е! И ще зарадваш някого. Вземи 1-0 от играча вляво от теб. Ако той или тя няма нули, имаш късмет. И ще започнеш следващия си. Мислите се за големи умници, така ли? Отлично!
който изгуби преди малко, ще започне този кръг. Държава в Южна или Северна Америка. Не си съгласен? Натиснете главата ми, когато се разберете. Съжалявам, хора, ама няма си избора, аз не знам никакви такива държави. Който греши, да си вземе 0. Той ще пише. Много смешен филм. Сам вкъщи 1. Сам вкъщи 2. Сам вкъщи 3. Следващия играч, сега е моментът да покажеш на всички колко те бива. Дай ми 3 отговора. Сам вкъщи 4. Сам вкъщи 5. И новите съседи. Вторите съседи. Милите съседи. Денис Белята. Етажна собственост. Още. Така защо филм. Бакли, натиснете главата ми, когато се разберете. Съжалявам, ама не знаех никакви повече отговори. Който греши, да си вземе 0. Добре, течност, която не трябва да пиеш. Препарат. Отрова за мишки. Химикал. Мастило. Край, късно е. Вземи си 0 и ще започнеш след. Държава на Балканите. България. Още. Бакли, натиснете главата ми, когато се разберете. Хора, ама нямах избор. Аз не знаех никаква такава държава. Дори си нямах представя, че съществува такава. Който греши, да си вземе 0. Той ще започне следващия кръг. Той може да натисне главата ми, когато е готов. За морски бозайни. Кит, косатка, акула, синхит. От сега нататък всеки може да даде по толкова отговори, колкото иска, когато е негов ред. Това много ще затрудни другите играчи, нали? Но внимавайте, защото мога да сложа край във всеки момент. Давай! Морски бозайни. Кит, косатка, акула, синхит, гърбат кит, кашалот, делфин, син делфин, лилав делфин. Още... тюлен. И повече не знам.